Haydi bana da look sharp. Удобно на хората, ще кажа, то слезе от снова бърво да почне да помага. Е, вижте, няма да те зарежа, отиваме там. Да, страхотно време. Няма, погледни, погледни. Кажи здрасти. Здрасти. Юху, ма кажи направо нещо. Здрасти. А, така, защото нямаме видео снимаме. А, ти си на видео хваната вече. Йее, всички сме тука, супер. Кой държи стеките? Може ли да свалите това? Синя писта. Малка машина. Ааа, жестоко! Юху! Дай! Ай, това е жестоко! Да, бе! Иди нещо как ми накараме. Добре. Умори ли се много? Горе-долу. Горе-долу се умори. А сега какво правим? Сега... Сега пак ще... Ще качваме един голям наклон. Да. Така. Малко ще кастим, после ще се събудим. Така ли става това? Да. Аз мисля, че като стигнеш хотела, ще се плеснеш и ще заспиш. А?